Здравейте всички, аз съм с Алекс и това е, не знам кой е, седми, може би, седми или осми, седми или осми, нещо е такова, шест, седми или осми, не знам със сигурност, но в този епизод е последният месец преди зимната пауза или да го кажем последният месец преди края на първия полусезон в българското първенство, поне в Европата, мисля, че и в Европа е така точно. Аз обърках, но сега ще видите резултатите, след това ще ви покажа приятелските, които съм подготвил и следващия епизод ще ви покажа вече, когато сме си започнали през месец март или февруари там, но месец март главно. Първият двубой е срещу Монтана, както виждате, направихме с тях Хикс 2 на 2, мисля, че беше добър резултат, но какво мога да кажа. Играхме достатъчно добре, даже много добре се играхме. Иван Вълчанов беше контузен, за това го виждате на резервната скамейка. Мисля, че можеше да се вземат тук трите точки, ама понякога е така се случва. Пък и Монтана не са слаб отбор. Определено разполагат с доста класен състав и не са отбор за подценяване. Но всеки отбор прави грешки, вие го знаете. За тях кара два гола, точно той футболист. Ето мисля, че нападател, да, Венцислав Иванов, който си е типичен тип таран, такъв висок, голям нападател. И доста хубав гол вкара първият. Мисля, че и вторият беше горе долу хубав, но може да се бъркам, защото баял да му беше това. Но няма значение. Хубав беше горе долу гола, така че какво мога да кажа. За този матч друго можеше, пак казвам, можехме да вземем 3 точки. Според мен играхме по-добре от целите, мисля, че един път и гредата, но не съм сигурен дали се зачете като греда, защото беше и вратара първоя. Просто вратаря я добутне, тя се тогава се удари вече гредата. Тук Йордан Етов към Красимир Илиев, който вкара. Йордан Етов значително подобри формата си, вече има няколко гола този месец, ще видите, той отбелязва няколко гола и асистенции прави, но подобри се формата му, може би му трябваше малко време да свикне, но той беше такъв от мен. Не знам, може би самата тактика, по която играя аз, не му допаше. Тук виждате за какво става на въпрос, значи не е до същия гол. Просто уникално, Красимир Илиев, мисля, че го върна този пас. Няма какво да кажа, просто такъв пас, това си е подарък. Това си е, все едно съм продал мача. Така изглеждаше. Просто такъв пас да направиш ти на тяхния нападател. Много рядкост се случва. Вторият двубой е срещу Цветкавица Търговище, което, пак казвам, те са бивши от те, между другото, и те всъщност точно така. Те бяха в Агротон за година. И имат много добри футболисти. Даниел Генов, Ертан Ерхан Мехмед, този, който вкара, също направи много хубав матч. Невен Венков, капитана им Румен Стоянов, мисля, че беше варимат чужденец тук, някакъв, не знам. За нас вкара гола Танас Пашкулев, левия бек, който забележете движението му сега. Сиди си тук, сиди си. Сиди и тук решава изведнъж да се включи в атаката. Прави нещо и прави много хубав гол. За този гол, значи този гол, точно така, Танас Пашкулев, но много, много хубав и много добър играч е той. През зимата мисля, че сега ще ви покажа един трансфер, договорих. Чужденец е, не е българин, така че какъв ли ще бъде, сега ще видите. Естествено, след като свърша с това, ето Ерхан Мехмед, който също, пак казвам, един от добрите футболисти. В Б група всеки отбор може да победи всеки. Това е нашата Б група, е то както и А групата ни е така, но там малко тото, но нали, в кръга на така шегата да го кажем, че е тото, което се знае, че е истинско тото. Си има, но както във втора дивизия на Англия, както и по всяка на света, всеки отбор може да победи всеки, но просто понякога някои отбори подценяват другите и за това се случва. Бурна радост. Можеше тук да вземем 3 точки, изпускахме, тук определено този двубой изпуснахме 3 точки. Заслужахме ги, играхме по-добре. Макар че техните показатели навсякъде почти са по-добре, те владееха, ние играхме на контри и правихме много по-хубави атаки.
третия двубой е срещу отбора, който в момента е на върха, зимува на върха. Това е. Видимо, можеха да ни го люпят с 4-5-0, но имаме късмет, че това не се случи. Даже двата ни гола, както виждате, са от Дуспа. Нормално. Не знам. Може би се дължи на това, че играчите ми леко почва да се изморяват, не разполагат в голям състав, но спад в резултатите има. Всъщност един гол от Дуспа, не знам за какво така пише там. Мислих, че двата гола са от Дуспа, не знам. Все там. Вкарах първия гол, между другото много хубав гол на Пухански. Добре, той между другото много добре така се справя. Ерик Пухански. Или Почански, Пухански, все так. План Кожухаров и Християн Кожухаров, те още са видима. Християн Кожухаров, който е за мен е по-добре от двамата, но сега да не казвам нищо. Тук също играхме добре, не играхме слабо, но определено видима Раковски бяха с класа над нас. Просто си бяха абсолютно, абсолютно заслужено си победиха, няма какво да говорим. Жалко, че понякога не мога да гледате целите матча, за да видите как примерно в някой матч правя хикс и абсолютно всички показатели са по-добре, примерно мене удари в вратата, но много по-добре играят тях, тяхните по принцип. В някои случаи просто такива случайни удари имат, както е такъв гол, примерно. Самия матч-енджи на тая игра е много глупав, но просто FMC е марка, FMC е име и просто е хубаво да си играе тази игра, но много тъп мачен режим тази година, дано да го оправят до година. Не знам, надявам се да го оправят, но ще видим. Ето го и добоя срещу Миньор Перник. За Миньор вкара играча, който аз доведах в Миньор и който в момента е един от най-добрите им играчи, Еню Кръстовчев. И виждате, не ги беше напуснал, след като аз ги напуснах. Георги Анзин е там също, Томислав Павлов е там, който беше много добър, когато аз бях там. Но ме уволниха. Между другото, я питат нещо. Ако евентуално получа оферта от А-група, да приема ли? Защото тук ме спрягат за едни глупости. Говорят, че може да съм на Черноморе, Ботевраца, които сега се борят за изпадане там в А-група. Виждате гола на Кръстовчев, Миньор, които са си доста добър отбор за Б-група. Мисля, че в момента Миньор... Перник не съществува такъв отбор. Съществува най-вероятно, но мисля, че ще играе сега в В-група или нещо такова. А Йорданието, пак казвам, много почна да подобрява формата си. Мирослав Бачваров мисля, че скоро ще е готов от контузия. Николай Ботев, който също се представя добре. Също такива проблеми да имам, нали, в кръга на шегата. Това беше и последният матч от епизода, да. Той е от епизода, последния матч. Но виждате класирането, види Мараковски и Берое на върха, Монтана, Пирен, Гостечев, Любимец, Спартак, Плевен, Миньор, Банско, Спартак, Варна, Чавдар, Цветкавица, Дунав, Пирен, Сувор, Бонисеро, Витоша, Дона, Диканя, които са си доста слаби. Ето ви ги Тотасио, който тотално разбива Б-групата, не знам какво прави това, ама само той има 16 гола, ще сме на полусезона, така че смете за какво става на въпрос. Така, сега да видим трансфер център, да. Футболиста, който привличаме е Иван Вужичич, опитен е, добри статове има, виждате, играе в някакви измислени отбори, Нови пазар в Суперлигата, тук си борят, с миналия сезон има доста мачове, макар че е на 30 години и мисля, че е малко опит в състава, няма да бъде толкова лошо, не е да има на свободен трансфер, така че между другото и репорта каза, че е много добър. Ще е хубаво да имам, без той нямах резервен десен бек, така че и с малкото пари, с които разполагам, с тази заплата, която мисля, че 40-50 нещо си лева там, ще му дам на него само. Някакви спекулации имаше, че сега ще видя. В някакъв отбор нещо ставаше на въпрос. Чакайте сега да махна тия глупости. Да, мисля, че в А-група, значи се бъркам. Защото имаше нещо, Job Security тук се говореше за някакви глупости, ама не съм сигурен точно какво беше. Че са искали да ме таковат. Са искали в някакъв...
някакъв отбор, тук да ме... от тази група. Не, самата работа беше insecure. Да, за А група, мисля, че беше някой отбор, но не съм сигурен. Show filters, чакайте сега. Се опитам да махна тия работи, всичките... Яко се забива, така... Very secure, любимец. Разград. А, националните отбори, но мисля, че имаше някой, който в А група се представяше доста зле. Мисля, че може и Раковски, но мисля, че бяха и може и бяха Боте Враца. Така че, ако евентуално получи оферта, или може би ако кандидатствам за някоя работа, примерно бихте ли, били ви било не толкова по-интересно, защото в момента този сезон с Чабдара нищо не мога да постигна. Другия не мисля, че мога да постигна, докато отбора не ми отпусне поне малко нали, повече пари, но ще се опитам с тези малкото финанси, с които разполагам да постигна нещо. Виждате, с съвсем малко финанси, с повече момчета от академията се опитвам да се справя. Имам играчи, не съм казал, че нямам. Но пък, не знам, ще видя сега, не знам, не съм сигурен, защото с някои футболисти мога да се разделя. Симир Димитров. Имам футболисти в школата, които са с голям потенциал. Говоря за и тези момчета, виждате, Божидар Варадинов даже, който може скоро да го промотна във First Team, а сега на 9-ти... На 9-ти... На 19-ти по-точно ще дойде... Това... Ще дойде младите играчи, които всъщност приемат са тогава играчи в академията. И не знам, мисля, че може, нали, да опитам да взема някой по-така, но... Не се знае какви са пана там, затова тук ако ще просперирам, между да чакам да покажа и приятелските, които имам, тук ако ще просперирам, ще стане само с играчи от академията. Няма какво ниче, нямам пари. Всичките мачове са домакин, като домакин, за да може най-вероятно, нали, за да може да се направи някакви пари да се направи, защото иначе отиваме надолу. Сега ще видите тук за competitions, мисля, че се представям добре, мачовете някои са разочаровани. Но то, че паднах от Миор Бол в долу, и аз съм разочарован, но... Какво мога да направя? Опитах Атанас Пашкулев, си мисля, че... Мисля, той Пашкулев се оказа, може би най-доброто попълнение, което направих лятото. Йордан, ето виждате, в последните 5 мача вкарал 2. Тук много се радва, че съм бил лут. Склад Хармони. Мисля, че е добре, но просто тотал. Е, даже виждате, предвишил съм бюджета с 300 лева, като си представите, че в състава ми... Добре, за какво цъкнах тук сега? Виждате, играч с над 170 няма. Макар че плащам доста пари на някои играчи. Може би наистина с някой ще се разделя зимата, но ще видим. Сега с това малък състав не мисля, че изобщо трябва да се разделям с някой. Защото ще остана с още по-малко играчи, ще за какво стана въпрос. Но поне като дойде този футболист, който съм го... Който зимата ще дойде, ще имам на почти всеки пост по двама играчи, така че... Даже на всеки пост по двама играчи, така че добре. Това значи, благодаря, че гледахте. Ако ви харесало, коментирайте, харесайте, абонирайте се. И ще се видим в следващия епизод.